сме в ръката на живия Господ. Няма по-сигурно от това да ходим с нашия Бог в доверие, защото няма добро. Извън Господа няма добро. Извън Бога има страхове, има тързания, има несигурност, но в Господа имаме съвършен мир. Съвършен мир, казва Божието Слово, който пази стража на сърцата и мислите ни в Христа Исуса. Защото това е Господ, Господ милостив, Господ грижовен, Господ, който е истинския живот за нас. Живот и то изобилен. Да хвалим нашия Господ. Живот за нас. Не искаме, Отче, просто думи пред Тебе, Господи, но така да живеем. Така да живеем с Тебе, така да ходим близо с Тебе, Татко, така да купнеем за Тебе.
така да бъдем верни до края на Тебе, Господи. Не искаме, Боже, да се сливаме с Този свят, не искаме да се размива живота ни, но искаме, Господи, да бъдем с Твоя светлина. Искаме да, Боже, искаме да ходим в истинска любов в Твоя свят. Господи, да познава, че сме Твои ученици. Не заради нас, не заради нещо друго, Господи, но за да познае Тебе единствения истинен Господ, Иисус Христос, когато Ти изпрати. Както го изпрати за нас и ние го приехме с радост, така да го приемат и душите около нас, Господи. Помогни ни, Господи, да така да живеем, така да говорим, пълни със Святия Ти Дух. Обходата ни, Господи, да свидетелства за Тебе, Боже. Толкова много има какво да кажем, Господи. Искаме, Боже, да говорим чрез Святия Ти Дух. Помогни ни, Господи, така да живеем, че да намериш във всеки един от нас. Да ни намериш угодни съдове в ръката Ти, Господи. Да бъдем наистина от тези, които Ти си изпратил, за да свидетелстват за Тебе, Боже. Там, където си ни поставил, там, където искаш да отидем. Сред съседи, сред приятели, сред колеги, сред близки, Господи. Ставам от
преливаща. Събуждам се сутрин, ти си с мен. Издигаш ме на страха, поставяш ме на камера. Твои са всичките ми дни. И аз виждам днес духа, ти даваш ме живот. Ти си моята любов.
чуваме напоследък, че доста нужди и особено по национално ниво има нужда от молитва. Може би следите, че доста пожари